Промените в ЗКПО се отнасят до отписването на вземания и задължения, което интересува всеки от нас. Има малка промяна по отношение на данъчното признаване на доходи на местни физически лица в края на годината, когато са само начислени, но не изплатени. Има прецизиране на тези разпоредби. Променени са ставките на данъка при източника за някои видове лихви в Европейския съюз. Променен е режима за данъчно облекчение по отношение на отпускане на стипендии и ученици. Ще видим точно в какво се състои разликата. И леки промени има в режимите за минимална държавна и държавна помощ. По силата на тези ангажименти за автоматичен обмен, България трябва да предоставя информация за доходите на чуждестранни лица. Ако имате лихви от швейцарска банка, от германска банка, да кажем, цялата информация ще има в българската данъчна администрация и няма да се чудите тия лихви, дали някой знае, че ги имам. Този доход директно ще идва в нас. Създава се фискален контрол, т.е. мобилни групи и фискални контролни пунктове за физически контрол на движението на стоки, така наречените стоки с висок фискален риск. Органите на НАП ще имат право да спират транспортните средства, да проверяват както документите, стоката, съответствието между документите и стоката. ДОПК предвижда също и договаряне по отношение на отсрочване и разсрочване на публични задължения. Промени в единната сметка, сега малко по-облегчено, отколкото в 2013, погасяваха се хронологично, по-старите лихви минаваха преди главниците. И другото е, че самоосигуряващите се могат да избират кои задължения за ДОО да погасят. При регистрираните земеделски производители има някои промени.